Това е Toshiba TG01 и наистина огромен на смолен смартфон, но също така е с много голям дисплей. Въпреки това обаче е адски тънък и много лек. Наистина просто нетипично за такъв смартфон. Новия модел на Toshiba идва с техния нов персонализиран интерфейс. Той променя само хомскрина. Той е персонализиран на различни групи и в момента виждаме плеер, Data Folder и интернет. С клюна наляво първия се променя с друг. Остават Data Folder и Web, както малко. Имаме фон, после се променя с още една стъпка напред и така нататък. За персонализация можете да промените лентите. Ето тук може да смените типа им цветове, както и да ги хващате и да ги разместите. Също така, малко се бави прототипът. Можете да промените и всяка лента какво има. Ето тук. Можете да промените Customize. Може да промените различните айтеми. Секунда. Персонализацията явно свършва до тук, защото има стандартното Small меню. Например, Contacts. Contacts са също стандартните, няма нищо ново. Интересен е Core Player, който да явно прилодна с телефона и ще може да пуска всякакви видеота, DFX, XVID и така нататък. И този дисплей изглежда много добре, за жалост той не е много ярък, но това е понеже има сензори, които е темничко. Интересно е Internet Explorer, който е с поддръжка на флаш. Ето вижте какви сме нашия видео от YouTube. Ето окей. Извините ми, тук малко трябваше да работим с прототипа. Като цяло това е за Toshiba, изглежда много приятно и това, което ми направи впечатление, че работи адски бързо. Просто няма лак този телефон, това е понеже използва Qualcomm Snapdragon процесор на 1 ГГц. Такива процесори ще използват в бъдеще и отделнещи и други производители, определено явно това е бъдещето. Това е Toshiba TG01.